Здравейте, приятели! Намирам се на центъра на град Дряново, а зад мен е великия български строител Кольо Кичето, който допринесъл България да бъде толкова красиво място и му благодарим. Сега искам да ви презентирам една къща, която е голяма рядкост в региона. Заповядайте с мен, за да ви разходя. Приятели, надявам се тази разходка да беше прекрасна за вас, защото за мен беше истинско вълшебство да бъда в тази къща. Простор, уют, функционалност. Очаквам вашите обаждания за евентуални огледи и консултации. Диан Златанов, Ера Царевец. Очакваме. ЕРА БГ. Ние се подписваме под нашите обещания.